Здравейте хора, аз съм Маги и реших в този клип да ви покажа моите неща на Виолета. Първото нещо на Виолета е ето тази книга, която се казва "В моя свят". Ето я отзад. Има и няколко картинки. Следващата книга се казва "Раздвоено сърце". Няма да се откажа. И последното, мечтите се сбъдват. После имам как и защо се заражда приятелството, съвети, идеи и тестове. И как и защо се влюбваш. После имам дневници. Моя дневник, година по-късно, моите тайни, моите мечти. И моя дневник 3 години заедно, сезон 3. Последните ми неща на Виолета са етикети. Към етикетите вървяха и тези стикери.